Здравейте хора! Днес ще направим слайм на село. Така, баба е взела два комплекта. Така, сега ще ви ги покажа. Едното е с... Сега ще ви покажа. Едното е с кутийка, слагаш прах водата и украсата и шейка и трябва да изчакаш 5 минути. Добре. Другото е с малък шейкер. Да. Ние вече направихме това. Едното стана добре. И то беше с шейкера. Другото не стана много добре, но пак ще пробваме да видим какво ще стане. Добре. Сега първо ще почнем с това. Първата глупост. Да видим какво ще стане. Значи трябва да сложим пакета. Трябва да сложим пакета и водата и ето тази окраска сме си избрали ние. И сега ще я сложим до след малко, ще ви кажа кога. Добре, сипахме пакета слайма, сипахме и до тук трябва да сложим вода, затова сега ще сложим. И сега ще го сложа и ще се върна пак. Хора, добре, забравихме да сложим и окраската. Ой, ще разсипим и затова ето я. Горе-долу може да я видите. И ще разсипа я за това. Добре, сега. Трябва да разбъркаме май. Дава го, че трябва да разбъркаме и трябва да го оставим 5 минути, а тия 5 минути ще направим другото. Затова сега разбърквам го и отиваме на второто. На мен, чао! Добре хора, хайде сега да направим с милкшейкера. Добре, сега трябва да сложим прахчето, после водата до 17,5. Добре, сега чеме да вземем слагаме водата и то да ще, защото иначе ще олее, иначе шмата. То е много бе. Сега ще щепа малко градинката. Дали е точно? Не е точно. Точно е. Направихме го. И сега трябва да отворим пакетчето. Добре, сложихме пакетчето. То остана малко и розово, защото правихме и розово. И сега микшираме 1 минута и ще се върнем. След 1 минута. Чао! Добре хора, ето сега ще отворим това и да видим какво стана. Хора, стана. Ако искате втора част, пишете да